أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Както в миналата си проповед споменах, че по време на завладяването на Мека, ключовете от Каба са били притежани при Усман бин Талха. Хазрат Али разияланху поискал да му бъдат дадени ключовете от Каба, обаче светият пророк салалаху алейхи ва салям, след като изляза от Каба, върнал ключовете на Усман бин Талха, който по това време бил приел ислама. Светия пророк салалаху алейхи ва салям преди хиджрат, защо го е направил това? Веднъж преди преселването си, светия пророк салалаху алейхи ва салям поискал от Усман бин Талха ключовете за Каба и в отговор Усман използвал нецензурни думи срещу светия пророк салалаху алейхи ва салям. В този момент светия пророк салалаху казал на Усман да помни, че един ден ключовете за Каба неизбежно ще попаднат в неговото владение и той ще ги даде на когото пожелае. Усман отговорил, че ако такъв момент дойде, тогава това ще бъде ден на унижение за курейшите. И светия пророк салалаху алейхи ва салям казал, че напротив, това ще бъде ден на почит. Светия пророк салалаху алейхи ва салям е помнил всички тези неща и начините, по които са били третирани и са се отнасяли с него. В отговор обаче светия пророк салалаху алейхи ва салям проявил милост и доброта в деня на завладяването на Мека
Осман също би си спомнил този случай, но светия пророк, салалаху алейхи ва салям, казал, че трябва да вземе ключовете и те да останат във владение на семейството му. И до днес ключовете на Каба остават във владение на потомството на Осман бин Талха. В един друг разказ се разказва, че светия пророк Сасалам е пътувал своята камила и споменавал светостта на Аллах, обърнал се към хората и казал, че о хора на Мека, има ден, когато за вас е забранено да е имало ден, когато ви е било забранено да сте в Мека, но ще дойде един такъв ден, когато на вас ще ви бъде разрешено всичко и ще ви бъдат отворени вратите на Мека. И онзи, който вярва в Аллах и спазва заповедите и до съдния ден, ще трябва да спазва заповедите на Масджидул Харам, че да не извършва отсичане на дървета, растения и да вреди на животните. О хора, измежду вас, трябва да се спрете от убийства и от вреди ръцете. Втория ден от завладяването на Мека, Бану Хуза убили мъж от Бану Худейл и светия пророк салалаху алейхи ва салям се е обърнал към хората и казал, че Аллах е направил Мека свещена, откакто е създал небесата и земята, слънцето и луната и планините Сафа и Марва. Тя не е била направена свещена от хората, а по-скоро е била направена свещена от Аллах и ще остане такава до деня на страшния съд. Следователно не е било позволено на никого да пролива кръв в нея или да отсече растителността й. Тези неща не са били позволени за никого. Преди нито след светия пророк салалаху алейхи ва салям, това е било позволено за светия пророк салалаху алейхи ва салям само за определена част от определен ден. След това светия пророк салалаху алейхи ва салям се обърнал към Бану Хуза, казвайки, че не трябва да убиват никого
И за мъжа, когото вече били убили, светия пророк салалаху алейхи ва салям казал, че сам ще предложи кръвта на 100 камили. След това светия пророк салалаху алейхи ва салям казал, че ако някой убие някого, близките на починалия могат да поискат кръвнина или равностойно възмездие. Именно през тези дни бил разкрити заговорът на Фудаля бин Умайр за убийството на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Той бил сред тълпата, когато светия пророк салалаху алейхи ва салям обикалял Каба и планирал да атакува светия пророк с своя меч. Когато Фудала се приближил, светия пророк салалаху го видял и го попитал: за какво си мислиш? Фудала излагал и казал, че си спомня за Аллах. Светия пророк салалаху се усмихнал и му казал да поиска прошка от Аллах, защото знаел, че лъже. След това се приближил до Фудала и сложил ръка на гърдите му. Самият Фудала заявява, че е казал: когато светия пророк салалаху алейхи ва салям отстранил ръката си от гърдите си, по това време нямало никой по-обичан за него на света от светия пророк салалаху алейхи ва салям, и той се отказал от опита си за убийство към светия пророк. Бащата на Хазрат Абу Бакър разияланху по това време е приел ислама, когато светия пророк салалаху алейхи ва салям влязъл в свещената джамия. Хазрат Абу Бакър завел баща си при светия пророк салалаху алейхи ва салям и като го видял, светия пророк салалаху алейхи ва салям попитал Хазрат Абу Бакър: защо е довел такъв възрастен човек там, когато е можел да отиде при него сам? Хазрат Абу Бакър казал, че смята за по-подходящо той да бъде доведен при светия пророк. След това светия пророк поставил ръка върху гърдите на бащата на Хазрат Абу Бакър и го поканил да приеме ислама, и така той приел ислама. Деня на завладяването на Мека, светия пророк салалаху алейхи ва салям попитал Хазрат Умме Хани дали има нещо за ядене вкъщи. Тя отговорила, че има само сух хляб и нищо друго, но се е срамувала да го представи на светия пророк. Светия пророк попитал дали има нещо готвена храна, и тя казала, че няма нищо дори от един сух хляб и малко оцет. Светия пророк казал, че това ще бъде достатъчно и помолил да му донесат сухия хляб и малкото оцет. На което Хазрат Умме Хани отговорил, че
Само това имало вкъщи, един сух хляб и малко оцет. След като той помолил да му го донесат, започнали да се хранят, потопвал сухия хляб в оцета и го полял върху хляба този оцет. Той го изял и благодарил на Аллах, казвайки, че оцетът е най-добрата яхния или сос. Това било поведението на победителя от Мека, който можел да има всичко, което пожелае, но избрал обикновения начин на храна, като един сух хляб и един оцет. इस पर वो बेख्तियार होते हुए आपकी तरफ बढ़े और कहने लगे, अल्लाह की कसम, हमने जो भी कहा वो अल्लाह और उसके रसूल की शदीद मोहब्बत और आपसे जुदाई के डर की वजह से कहा। Имало е много случаи и изрази на любов и преданост по случай завладяването на Мека. Например, записано е, че светия пророк салалаху алейхи ва салям целунал черния камък, обиколил Кааба, след което се качил на върха на планината Сафа, където си спомнил за Аллах и се е помолил на Аллах. Ансарите от Медина, родните жители на Медина били под светия пророк салалаху алейхи ва салям, докато той бил на планината, и последвали примера му, споменавайки Аллах, виждайки огромната милост и доброта, която светия пророк салалаху алейхи ва салям бил проявил към меканците. Сред ансарите се чули слухове дали светия пророк салалаху алейхи ва салям сега ще остане сред семейството и роднините си, мислейки за потенциалната раздяла със светия пророк салалаху алейхи ва салям. Ансарите се натъжили много. През това време светия пророк получил откровение, след което попитал ансарите дали се притесняват, че ще бъде победен от любовта си към Мека. Ансарите отговорили, че това е което са се чудили, и светия пророк салалаху алейхи ва салям каза, че се е преместил в Медина заради Аллах и че животът и смъртта му сега са с тях. Ансарите се разплакаха и казаха, че са се чудили за това само от изключителната си любов и преданост към светия пророк. Светия пророк салалаху алейхи ва салям казал, че Аллах и неговият пратеник са потвърдили това и са приели извинението им. Наистина, техните сърца са чисти и техните сълзи проливни са невинни. Тези хора са били прогонвани от своето родно място. И как с радост и тъга изоставят своето родно място към любовта на Ислама и към светия пророк. Докато светия пророк салалаху алейхи ва салям вървял,
а сподвижниците го следвали, Абу Суфиян ги видял и казал, че би искал да може да събере армия и да се бие с тях отново. Той си мислил това тихо и не бил казал нищо на глас. Обаче светия пророк салалаху алейхи ва салям се приближил до него, сложил ръка на гърдите му и казал, че ако го направи отново, Аллах отново ще го унижи. И след това Абу Суфиян съжалил за тази мисъл. Когато дошло време за молитва, светия пророк салалаху алейхи ва салям наредил на Хазрат Билал да се изкачи на върха на Каба и да отправи призив за молитва, да даде езан. И записано е, че на този ден светия пророк салалаху алейхи ва салям отслужил всичките си молитви, като само веднъж се е измил, както по принцип той на всяка една молитва се е измивал, но така отслужил всичките си молитви в този ден с останалите сахаби. По това време хора са дошли и приели ислама и в този ден, когато е дошъл в Мека като победител и след като Хазрат Билал отправил призива за молитва и след молитвата хората са дошли и започнали да приемат ислама от неговите ръце и казвали, че Мухаммад е човек, пророк на Аллах. Той бил на едно място малко по-високо от останалите места. Под него бяха Хазрат Умар и светия пророк салалаху алейхи ва салям казал на хората, че подчинявайте се на Аллах и неговия пророк. Хинд и други хора от Курейшите приели ислама. На този ден светия пророк отново подновил клетвата за вярност Беат. Всички хора дошли при светия пророк салалаху алейхи ва салям и се заклели, че няма друг Бог освен Аллах и че Мухаммад салалаху алейхи ва салям е негов пратеник и че винаги ще се подчиняват на Аллах и неговия пратеник. И първо светия пророк салалаху алейхи ва салям взел клетва за вярност от мъжете, след което взел клетва за вярност от жените. И когато светия пророк салалаху алейхи ва салям взел клетвата от жените и казал, че трябва да се закълнят, че не трябва да крадат, Хинд, съпругата на Абу Суфиян, се обадила и казала, че понякога е вземала от богатството на Абу Суфиян, а Абу Суфиян бил наблизо и казал, че всичко, което е взела, до тогава му е простено и е позволено. Светия пророк салалаху попитал дали е Хинд, тъй като по това време била заболила лицето си. Тя отговорила, че наистина е тя и помолила светия пророк салалаху да прости всичко, което е направила преди това. Светия пророк казал, че тя и жените да се закълнят, че няма да извършват
непристойни действия и да не убиват потомството си. Хинд отговорил, че е отгледал потомството си, което след това е било убито от тях в битката при Бадър. При това светия пророк Селам и Хазрат Умар се засмяли. Тогава светия пророк Селам казал, че тя трябва да се закълне, че няма да отправи никакви лъжливи обвинения и да не нарушава заповедите на светия пророк. След тази клетва за вярност, Хинд, която имала бърз език, казала, че сега, когато е станала мюсюлманка, светия пророк Селам не може да я убие. И светия пророк салалаху алейхи васелам се засмял и казал, че наистина е вярно. В този ден настъпила такава промяна сред хората, че дори някой като Хинд засвидетелствал, че има само един Бог. पास आईं और कहा सारी तारीफें अल्लाह ताला के लिए हैं जिसने अपने इस दीन को गालिब किया जो उसने अपने लिए पसंद किया। क्या आपकी रहमत का कुछ हिस्सा मुझे भी मिल सकेगा या रसूलुल्लाह? मैं वो औरत हूँ जो अल्लाह ताला पर ईमान ले आई है और उसकी तस्दीक करने वाली है। आपने फरमाया तुम्हें खुश आमदीद हो। हिंद ने Хинд फरमाया, अल्लाह के रसूल, मैं रुए ज़मीन के अहले खेमा में से किसी के बारे में यह ना चाहती थी कि वो आपके खेमे से ज़्यादा रसवा हो, लेकिन अब मुझे रुए ज़मीन के सारे अहले खेमा की इज़्ज़तों से आपकी Хинд ज़्यादा अजीज़ है। е казал на светия пророк, че о пророк на Аллах, преди време аз ви ненавиждах и не исках да нямате никакво уважение, никой да не ви уважава и обича. Сега аз самата търся за вас най-голямото уважение и най-голямата любов да бъде към вас. फरमाया इसलिए मैं सिर्फ 2 भेज रही हूँ। आपने फरमाया अल्लाह ताला तुम्हारी बकरियाँ और उनकी औलाद में बरकत डाले। बाद में ये लौंडी कहती थी कि बखुदा कि मैंने बकरियों और उनके बच्चों की इतनी कसीर तादाद देखी जो पहले नहीं देखी थी। हज़रत हिंद कहती थी कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ की तफ़ैल है। Хазрат Муслим Ауд разказва за това е онази жена, която е поръчала убийството на Хазрат Хамза. की सज़ा दी जाए। उस वक्त पर्दे का हुक्म Тогава имало е и заповед за братка към жените и тя е приела ислама, но тя е била забранена тогава. Но тъй като е била, характера е бил малко по-яростен, अकेले थे और हमने पूरी ताकत और कुव्वत के साथ आपका मुकाबला किया। अगर हमारे खुदा सच्चे होते तो आप क्यों कामयाब होते? वो बिल्कुल बेकार साबित हुए और हम हार गए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हिंदा है, इसकी आवाज़ को पहचानते थे। светия пророк Салам видял и чул гласа на Хинд и попитал, ти Хинд ли си? Тя отговорила да, тъй като не се виждал лицето от завратката. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु Тя попитала, че अलैहि वसल्लम аз сега наистина виждам, че вашият Бог е наистина жив и един, тъй като вие с малко хора сте победили толкова народ и сте имали успехи. Ако имахме ние жив Бог, тогава нашия Бог защо не ни е помогнал? И аз сега вече казвам, че нищо не може да ми сторите, тъй като аз съм мюсюлманка. Тогава светия пророк салалаху алейхи васелам ми е отговорил, че да, наистина ти си мюсюлманка и няма кой да те наради вече теб. डरो नहीं। और इस दो इनकिसार का इजहार करते हुए फरमाया मैं कोई बादशाह नहीं हूँ, मैं तो उस औरत का बेटा हूँ जो मक्के में खुश गोश्त खाया करती थी। वो मुजरम जिनके कत्ल का हुक्म सादर हुआ इनके बारे में लिखा है तो
तफसील बयान करता हूँ। गो के इस बारे में तहफ़्फ़ुज़ात हैं बाज़ लोगों के भी, और वाक़यात भी यही बताते हैं, क्योंकि जिन वजूहात की बिना पर कत्ल के हुक्म के बारे में बयान किया गया है, ये साफ तौर पर हज़रत Един човек, който дошъл при светия пророк, салалаху алейхи васелам, за да се закълне в вярност, бил толкова поразен от светия пророк, салалам, че е треперил и светия пророк, салалаху алейхи васелам, казал да не се страхува, казвайки, че не е цар, а по-скоро е син на жена, която яде сушено месо в Мека. लिखा है ये कुल 11 अफराद थे। वाकई ने लिखा है कि ये कुल 10 अफराद थे, जिनमें 6 मर्द थे और 4 औरतें थीं। बुखारी की शरह फतल बारी में इन 14 अफराद के नाम भी लिखे हैं, जिनमें अब्दुल उज़्ज़ा बिन ख़तल, अब्दुल्ला बिन साद। В определени разкази, които разказват, че по време на завладяването на Мека е имало определени хора, чиято екзекуция е била наредена от светия пророк, салалаху алейхи васелам. Анализът на тези разкази, както и поведението и характерът на светия пророк, उन 4 अफराद के अलावा обаче отричат възможността इन 4 да е предприел подобни действия. मेकिस बिन खुबाबा, अब्दुल्ला बिन साद बिन अबी सरा और उम्मे सारा थी। एक सीरत लगार ने लिखा है कि जिन लोगों को कत्ल का Вторият халиф, който е казал, Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад, е казал, че 11 души извършили такива престъпления, които заслужават екзекуция за военните им престъпления. Въпреки това, обаче по-голямата част от тези хора са били простени от светия пророк, салалаху алейхи васелам, по препоръка на други мюсюлмани, и това отразява и гледната точка на обещания Месия, Хазрат Мирза Гулам Ахмед, алейхиссалам. से अक्सर को मुसलमानों की सिफारिश पर आपने छोड़ दिया। Някои историци грешат в възгледи, които представят по този въпрос, тъй като някои от тях казват, че светият пророк, салалаху алейхи васелам, е наредил екзекуцията на хора, които लोगों को सजा दी, जिनको सजा देने के लिए हजरत आहदियत की तरफ से कतई हुक्म които са писали поезия срещу него. Това обаче никога не би било могло да е така, тъй като светия пророк никога не е поемал лично възмездие, и нещо повече, че светия пророк е простил на хора, सलीब वजूहत नहीं है। लिखा है е простил на хора по време на завладяването на Мека, които са направили много по-лоши неща. Дори еврейската жена, която е поднесла на светия пророк, салалаху алейхи васелам, отровно месо, е била простена от светия пророк. Следователно няма смисъл да се казва, че светия пророк е наредил екзекуция на онзи или на онези, които са говорили срещу ислама или срещу самият него, както е обяснил обещания Месия. Само на някои души е било наложено наказание за екзекуция, и то единствено като законно възмездие за убийства, които са извършили наказание, установено от ने फरमाया उसे कत्ल कर दो। самият той. मेकियस बिन सुबाबा, इसने एक अंसारी साहबी को शहीद करने के लिए इस्लाम कबूल किया था। अंसारी साहबी ने गज़बे में मेकियस के भाई को दुश्मन समझकर गलती से कत्ल कर दिया था। मेकियस ने भाई की दियत भी ली और अंसारी साहबी को शहीद भी कर दिया। फिर इस्लाम तर्क करके
मक्का वापस चला गया। हज़रत नुमैला बिन अब्दुल्ला ने फतह मक्का के रोज़ उसको कत्ल किया। हुवैरिस बिन Разказва се, है हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके कत्ल का हुक्मनामा जारी फरमाया। ये लिखा है Хазур споменава имена на хора, които са били убити कत्ल किया। एक सीरत निगार и се разказва от историци, कैद के कत्ल की वजह यही वजह मिलती है कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इज़ा पहुंचाता था, लेकिन इसके कत्ल का सबब इसके अलावा कोई और है, क्योंकि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नफ्स के लिए इंतकाम नहीं। разказва се, че тези хора, които са били убити, Хазур ги е споменал по имена. फिर है हवैरस बिन तलाल Те са били убити по други причини, не са били убити поради поради собственото उसे अर्नब भी कहते थे। ये आपके лице на светия пророк, или че са говорили срещу него, или според неговия характер, а по-точно те са извършвали други неща и други хора са ги били убили без знанието на светия пророк. जराइम की वजह से मुकत्तल करने का जिक्र मिलता है, वो जराइम खुद बताते हैं कि मौरखीन को गलती लगी है। अक्सरियत के जराइम ये बयान हुए हैं कि वो मुर्तद हो गए थे, या वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुख और तकलीफ पहुंचाया करते थे, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हजब किया करते थे। ये फर्द जुर्म बताती है कि ये बात के ज़माने की सोच। И историците го потвърждават, че това са дела на други хора, не на светия пророк и в други времена. ये तौहीन रसालत की सज़ा कत्ल है। तो ये बात की सोचें हैं, पहले तो हाँ सल्लल्लाहु अलैहि ज़माने में तो होता ही नहीं था। जब कुरान करीम से साबित होता है कि इर्तिदाद की सज़ा कत्ल नहीं है, जब कुरान और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसवा हसना से साबित होता है Тъй като и Корана потвърждава и делата на светия пророк, че और आपकी हजब करने की सज़ा कत्ल ако някой те нарани, не трябва, идеята не е да го убиеш. को कत्ल करने का हुक्म दिया गया था, यकीनी तौर पर उनका जुर्म कोई और होना Техните наказания са били поради други дела. जुर्म थे वो, या कातिल थे वो तो थे, लेकिन ये कि हजब कर दिए या तौहीन की, ये गलत है। फतह मक्का के मौके पर कत्ल किए जाने की इन रवायात पर जरा करते हुए बड़े सगीर के एक मारूफ सीरत नगार Относно твърденията за лицата, които са били убити, един историк е записал, कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने че светия пророк салалаху алейхи ва салям 10 शख्सों की निस्बत हुक्म दिया कि जहाँ मिलें कत्ल कर दिए जाएं। इनमें से बाज़ मसलन अब्दुल्ला बिन ख़तल, मेकियस बिन सुबाबा, खूनी не е знаел за тези имена, които са били назначени да бъдат убити. को माना भी जाए, लेकिन मुतअद्दिद दूसरे जो हैं ऐसे थे कि इसका सिर्फ ये जुर्म था कि वो मक्के में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताया करते थे या आपकी हजब में अशार करते थे, आपको सताते थे या हजविया अशार कहते थे। इनमें से एक औरत इस जुर्म में कत्ल की गई कि वो आपके हजविया अशार गाया करती थी, ये कहा जाता है। लेकिन अब इन्होंने लिखा है कि मुहद्दिसाना तनकीद की रूह से ये बयान सही नहीं। И според някои историци, не всички разкази, които се споменават, са достоверни. कहते थे तो सारा मक्का यही करता था, फिर तो सारे को कत्ल करना चाहिए था। И ако тези 11 души са били убити, да речем, राय नहीं थी според заповедта на светия пророк, тъй като са му навредили, тогава има много повече хора, които са навредили и са сторили зло на светия пророк, защо тогава не всички са били убити, а само тези хора. Това доказва също, че е поне знанието на светия пророк извършено това дело, यहूदी औरत ने आपको जहर दिया а самоличността на светия пророк се доказва в историята, че неговия характер е бил पाकिस्तान में एक यहूदिया जहर देकर да прости на хората, да показва своята любов към хората, както споменах примера за отровеното месо на еврейската жена, която му е била поднесла. И той също това го е бил простил. नाकाबिल एतबार रह जाता है। अकल से इजाज़त लें
ना भी अगर करो तो तब भी रिवायत भी गलत है, क्योंकि सही बुखारी में सिर्फ इब्ने क़त्ल का कत्ल मज़कूर है और ये अमूमन मुसल्लम है कि वो क़िसास में कत्ल किया गया था। मिकियस का कत्ल भी शरई क़िसास था। बाकी जिन लोगों की निस्बत हुक्म कत्ल की वजह से बयान की जाती है, निस्बत हुक्म कत्ल की वजह बयान की जाती है कि वो किसी ज़माना में आन रसूल को सताया, Това са различни случаи, в различни времена се споменават тези случаи यानी असूली हदीस की रूह से и също и според хадис. वो रवायत मुनक़ते है जो काबिल एतबार नहीं। सबसे ज़्यादा मोतबर रवायत Има разкази и хадиси, които са слаби по своя характер, т.е. не се доказва происхода и достоверника. Затова не всички хадиси и разкази са достоверни. अबू दाऊद ने इस हदीस को नकल करके लिखा है कि इस रवायत की सनद जैसी चाहिए मुझको नहीं। Както се записва в някои хадиси и разкази, че не съответстват според годините на извършените дела и записи दूसरी कुतुब में भी लिखा है कि ये कमज़ोर и за това се водят слаби. है। इसमें शुबा नहीं कि बाद सरदारान कुरैश जो मुखालफिन इस्लाम के पेश रो थे, आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी की खबर सुनकर मक्के से भाग गए, लेकिन ये सिर्फ इब्ने इसाक का क्यास है कि वो इस वजह से भाग गए थे कि उनको कत्ल का हुक्म दिया गया था। अलगरज फ़तह मक्का के वक्त सिर्फ चंद एक अफराद के कत्ल होने का फ़ैसला हुआ था और वो वही थे जिनके बारे में हुक्म अदल हज़रत अक़दस मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि सिर्फ उन्हीं चंद लोगों को सज़ा दी जिनको सज़ा देने के लिए हज़रत आदिल की तरफ Да, светия обещания Месия е казал, че светия пророк е дал наказание на някои хора по препоръка на светия пророк, според тяхната религия, според тяхното учение, и това е било специфични случаи. बाकी इंशाअल्लाह आइंदा बयान Ще दुनिया के हालात आप लोगों को पढ़ते हैं। продължа да спомена тези събития в бъдеще. अभी मैं कई मरतबा कह चुका हूँ। Сега искам да отправя апел за молитви за състоянието на света. Всеки трябва да продължи да се моли за света, हालात के लिए लोगों को इसको कुछ महीनों का राशन както съм напомнял много пъти. Вече е много вредят на хората в света. Хората трябва да събират провизии, храна, да складират храна в своите домове за няколко месеца напред. Дори някои правителства започнаха да казват на своите граждани да правят същото, да събират храна за в бъдеще. Нека Аллах се смили над света и да го спаси от ужасните условия на тези войни. राजा अब्दुल Сега ще спомена उनकी गुज़श्ता दिनों 70 साल की उम्र में погребални молитви на нашите членове, следните членове, които са मसाइब Аматул Насир Нигат. Тя е била съпруга на Раджа Абдул Малик. Тя бе внучка на Хазрат Мирза Башир Ахмад Разеланху и дъщеря на полковник Мирза Дауд Ахмад. बतौर सेक्रेटरी माल और सेक्रेटरी ज़ावत की तौफीक मिली Тя е живяла много години в Съединените щати, कहती हैं където е служила в खामोशी दिया करती мусулманска общност Ахмадия и е била थोड़े थोड़े अरसे बाद помощник в женската организация на жените. В продължение на около 10 години редовно даваше своята милостиня и дарения, помагаше на бедните, дори помагаше на някои да построят домовете си.
Имало е случаи, където хора са виждали как е сваляла своите златни бижута и гривни и ги е дарявала в служба на човечеството и в помощ на различни хора. कहती हैं कि नाज़ायज़ तबीयत थी इसलिए लोग जानते नहीं हैं, लेकिन मैंने देखा है उनको रातों में शिद्दत से दुआ की थी। И съм я виждал вкъщи. Нейни роднини разказват, виждали сме я вкъщи. Посред нощите е ставала за молитва и се е молила дълги часове наред. Помагаше на бедните, дори помагаше на много хора за построяване на свои домове. Тя е била една гостоприемна и грижовна жена. Молеше се много и с голям плам на сърцето е имала обич към молитвата и халафът. Често рецитираше поетични слова, написани от обещания Месия, алейхиссалам. Тя бе една много мила с съседите си и роднините си. Нека Аллах и даде добро място в рая, прошка и милост. Второто джаназа, погребална молитва е на Алхадж Якуб Ахмад бин Абу Бакър, бивш директор на гимназия Ахмадия, който наскоро почина в автомобилна катастрофа. Той е оставил след себе си 2 съпруги, 4 деца, майка си и брат си. По време на катастрофата колата му се е преобърнала и наранила черепа. Неговият череп е бил наранен и затова е починал. Той посвети живота си в служба на Ислам Ахмадия. Общността го изпрати да учи бизнес администрация. По-късно правителството му предложи работа, но той отказа, за да служи на общността. Служил е като национален секретар по въпросите на общността. Той беше един учен човек и беше член на различни академични комитети, съвети и управителни съвети и органи. Той е запомнен като един принципен и велик лидер. Винаги е отдавал целия си успех на това, че е останал привързан към общността и халафът. Всички го запомнят с неговите добри качества. Притежаваше много добродетелни качества. Той беше не само велик лидер, но и много скромен. Бил е много близък с мен по време на престоя му в Гана. И те са били едно прекрасно семейство. Също е бил един мой добър приятел. Винаги, когато се нуждаеше от някой, на когото може да се довери и направи нещо, той се обръща, аз се обръщах към него, тъй като беше много доверен човек. Той беше изключително лоялен и към мен, към халафът. Той остави наследство от
поклонение и послушание на семейството си. की वफात पर साउथ अफ्रीका की इस्लामिक म्यूजिकल एसोसिएशन जो है उन्होंने गहरे दुख का इजहार किया है। Голями позиционни хора в страната са присъствали на неговото погребение и са ми писали, че са възмутени от тази трагедия и са много натъжени. Той е имал една дълбока връзка към вярата. एक शफीक शोहर बाप खानदान के लिए ईमान नज़्म ज़ब्त और शफ़क़त की अलामत थे। रमज़ान में कई बार कुरान करीम का दौर मुकम्मल करते थे। घर वालों को हमेशा इबादत Винаги е насочвал вниманието на семейството към халафът и към общността. सलाहियत भी थी लेकिन इनकिसारी भी साथ थी और बड़ी दयानतदारी И с много голяма любов е показвал учението на Ислама. इनके बड़े भाई ने अहमदियत कबूल की थी उसके बाद इनके खानदान Неговия голям брат също е приел общността и неговото семейство също. फिर ये उनको उनके वालिद ने मिशनरी ट्रेनिंग कॉलेज सॉल्ट पॉइंट भिजवाया जहाँ से उन्होंने तालीम हासिल की फिर लोकल मिशनरी बने फिर इस तरह И така постепенно той е нараствал с успеха на общността и е служил в служене на общността. मेरे साथ घाना में क़याम के दौरान मैंने बहुत इनका करीबी ताल्लुक Аз съм бил много близък с него и е бил един мой близък приятел. И винаги сме се срещали с добри отношения и се доверявахме един на друг. Неговия характер е бил много добър и към любовта на общността и към халафът е изпитвал голяма любов и уважение. मेरा बड़ा फरमाबरदार बेटा था बचपन से ही Неговата майка ме е написала, че от малък любовта му към мен е била в очите му. Първо е направил хадж, извършил е хадж чрез неговите средства майка му и след това той е отишъл на хадж. Имал е голяма любов към майка си и също към децата си. И винаги е казал, че трябва човек да жертва богатството си за общността и времето си. И така във всяка една стъпка негова е било пример за нас на общността. Събуждал не е за фаджар, за тахаджат намаз, доброволни молитви. И всеки четвъртък е постил доброволни пости е извършвал. हर शख्स से जैसे पेश आते चाहे वो इसका मतहत ही क्यों ना हो Бил е един много добър човек. भाई सईद Един друг човек ми писа, बाद उन्होंने मेरी सरपरस्ती की че едно дете ми писа, че след като почина моя баща, той се е грижил за мен като един втори баща. Помагал ми е, грижил се за мен. Нека Аллах. Аз се моля Аллах да му дари прошка милост и да даде възможност на децата му да последват неговите добри качества и примери. Амин. बढ़ने वाला बनाए الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله